Сигурно си много доволен, че пак имаш възможност да играеш за нашата страна. Разбира се, че съм доволен. Се радвам за повиквателното. Така, доста време не беше на разположение. Те искаха треньорите, сега говорили с господин Мадански. И смяташ, че ще разчита на тебе. Ми разговаряхме преди да ми правиш повиквателно. Дали ще играе, дали ще разчита на мен. Не знам още. Ще видим. Имаше ли нещо, което с Лотар Матеос така не си доизказахте и нещо, което да не се получи между вас като треньори и футболисти? Не, всичко си казахме между нас, колкото трябваше и вие видяхте последствията, така че. Остана ли нещо скрито, което не се разбра? Не, мисля, че няма нищо скрито, което. Единственото, което каза той, че съм се отказал от националния отбор, което не е вярно. И така никога не съм се отказвал от националния отбор и не мисля да го правя. А в последно време не играеш много за доизбор. Каква е причината? И отбор като че ли не върви така, както се очакваше първоначално? Не върви отбора. 10 мача, 6 точки. Положението не е добре. Влизах в няколко мача, но треньора предпочиташе да ме пуска на позиция, която не е за мен. Коя е тя? Ляв халф. Тук как мислиш, че ще използват? Зад нападателя, нападател ти може играеш на няколко? Ще не сме разговаряли, ще видим. Как виждаш матча срещу Уелс, въпреки че е протоколен, така два отбора без шансове, но все пак името на България защитавате? Да, трябва да играем за България, за нас, за отбора. Виждате нов тренер, нов отбор и трябва да има все пак някакво начало, някакъв импулс за нещо ново. Така че се надявам да направим един добър матч. Между вас, как се коментирате смяната на треньора? Още не сме коментирали. Току-що се събрахме първа тренировка, но мисля, че няма какво толкова да коментирам. Какво си говори с Стилян Петров? Доста време си говорите, все пак той е капитан на отбора. Питал го как? И той мен и така. За историята с Матеос говорите ли си? Не, не сме. А чувстваш ли се по-мъдър след тази история с Матеос, отказването и така нататък? Твоето пренебрегване? Да, направих си изводи от това цялото нещо. Надявам се за напред да не се получава такива работи.